Отваряме го и легендарът ще бъде именно... Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Асен. Ние в този клип на Клаш Роял ще правим нещо доста по-различно от другите пъти. Ще правим чест опенинг, но няма да е обикновено, ще бъде от квест Legendary Chest. Както виждате, квест ни е Play Epic, трябва да изпълним 40 епика в едно в едно битки. И да, направил съм си епик дека, сега ще го изпробваме, макар че едва ли ще победим, целта ни е просто да изпълним колкото се може повече епици в тази игра. И ако успеем да изпълним 16 епика за тези 3 минути, ще вземе Legendary Chest-а и ще видим коя легендарна ще ни се падне. Така, тук ще, може би ще, не, няма да ползвам Goblin Barrel още сега. Така, той пуска голема, нека да го ръщнем малко с Dark Prince. Гардовете, не. Тук Goblin Barrel няма да посработи. О, добре, той ми торнадо на... Добре, тук много добре той спря Dark Prince-а. И сега има голем Ice Wizard Push. Добре, аз имам гардове за Ice Wizard-а. И да, сега докато без това губиме, искам да ви благодаря за тези 14300 абоната, страхотни сте, продължаваме да говори към 15000, където ще правим гивауея за Clash Royale аккаунта, така че ако сте нови в канала ми и за първи път гледате, може да се абонирате, ако ви харесва контента и освен това няма да... О, този принц тук може да ударе? Не. Няма да пропусите, когато раздам гивауей, ще имате възможност да спечелите аккаунта. Така, виждате просто на колко малко стана този екзекутор. Един хит от... Тук Dark Prince всъщност не беше много добра, защото сега пък екзекутора ще вземе един хит на Dark Prince и ще му щупи щита. Време е за два Dark Prince, ето го този път тунат, сега Ice Wizard, нали? Да, ето го Ice Wizard-а. Обаче единия Dark Prince сега кулата нанася хит. Тук лога малко закъснял. И всъщност мисля сега да правиме daily контент до края на годината, защото видях, поне забелязах, че последния месец съм качал само 6 клипа, което е изключително малко. О, тук Goblin Barrel Clone Push, nice. Което е изключително малко, не миналата година, лятото. Почти вече свършихме 2017 и започвам да говоря за миналата година. Така, тук ще заобиколим мучката. Лятото качвах почти всеки ден клип и сега реших и сега започна до края на годината да правим daily контент. Сега горе-долу, просто един месец ще правим daily контент, ще се опитам. Така че мога да давате идеи за клипове в коментарите. Така, тук два рейджнати Dark Prince-а. Не, той пусна голема. Нека да ги клонираме направо за фън. Оле, виждате, Dark Prince-а бие сплаш демидж. Дори един отива към кулата и взимаме кулата с клонатия Dark Prince. Обаче сега ето го пак идва голема. Тук май това ще бъде кара. Тук ще загубим, да. Няма как да го спра, няма. Преклина много неща нареди. Да, GG. Ами, мисля, че обаче успяхме да направим квеста. Мисля, че със сигурност съм сигурен че използвах 16 епика или повече. Тук нека да нахвърлим още епици, за да сме напълно сигурни. Добре, лош Goblin Barrel. Тук екзекутора ще ни вземе кулата. Бързо да издържим молеца. Не, голема ще стигне, няма как го издържим. Нека все пак да спрем екзекутора, да ни не се преклива много демидж на принца. Добре, принца оцелява на малко хелт, обаче тук сега ще умре като убие голема. Както и да е. Ще умре ли всъщност? Не, няма да умре, има повече рейндж. Така, тук Dark Prince-а. И всъщност ще се опитаме, скоро всъщност очаквайте Draft Chest Opening. Ще се опитаме да стигна чар... Оле, вижте колко принцове просто. Голема направо... този лок. Скоро очаквайте Draft Chest Opening, ще се опитам да стигна Challenger 3. Този сезон мисля, че ще успея всъщност. Доста лесно се качих до 4100. Миналите сезони доста трудно се качих и до там. Този сезон просто беше приклеено изи, както виждате тук на ладера с Full Epic Deck. Успяваме да сега да се справим за равенство горе-долу добре. Трябва да държим просто равенство, което изглежда, че ще успеем. Голема няма сега до кулата за 18 секунди. Нека да опитаме една последна атака. Не, Dark Prince разделиха. Да, фак. Еми, равенство. Не зле въобще след като играем с Full Epic Deck. Да, сигурно тук сме използвали всички епики. Поне сега, докато аз борях, поне използвахме 16 за последните 2 минути. Да, GG. Сега, нека да видим дали все пак не съм сгрешил. Добре, това се рейджва както е. Равенство. И да, ето го квеста. Нека сега да преминаваме към Legendary Chest Opening-а. Пишете сега, дай ми 5 секунди да напишете коя ще бъде легендарната. И да, нека сега да отваряме. И легендарната в този Legendary Chest ще бъде
Именно, дано е принцеса и Nightwitch. Добре, всъщност това е много яка легендарна, още че вече ни на 2 от 4 не е близко до 3 левел. Но все пак, това ще бъде от клипа, надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да дайте лайк, да се абонирате, ако нови, ще се видим следващия клип.